А поздраве от Битко Кета за тебе. Благодарим ти, татко. Благодарим ти, татко. Ти си нашата душа. Подаряваме ти песен. Ти си татко на годината. Пожелаваме ти здраве. Все така да си щастлив. С още много внуци, Бог да те благослови. 300, дай да вдигнем чаши за здравето на нашия баща. 3400, 3500, 3600, 3700, 3800, 3900. До Германия 4000 лева! заедно нагоре. ГГ шампион, номер 1 партньори. До Германия и напред заедно нагоре. ГГ номер 1 е шампиони. Емо! Най-новата песен моя, специално от Битко Кета. За неговия татко, за младото семейство. Благодарим ти, татко, ти си нашата душа. Подаряваме ти песен, ти си татко на годината. Пожелаваме ти здраве, все така да си щастлив. С още много внуци, 400, Бог да те 4200, благослови. 4400, 4200, Дай да вдигнем чаши за здравето на нашия баща. 4900, 5000 лева! Да покоряваме Германия. До Германия и напред заедно нагоре. ГГ е шампиона партньори. До Германия и напред заедно нагоре. ГГ таткото, номер 1 партньори. За момчето с най-добрия баща от Битко Кета, за неговата гордост, за неговия татко. Стефчо Сакс, ръководител на Excel, Стефан, да дойде тук при нас.